Обещах ви преди седмица да продължим срещата с нашето изключително клавирно дуо Аглика Генова, Любен Димитров. Посветихме цялото предишно предаване на двойния им компакт диск с музика от Сергей Рахманинов, който двамата пианисти записаха в Германия в голямата концертна зала на Кьонското радио. Припомням, той излезе на музикалния пазар в началото на тази година, а българската му радио премиера беше в първите дни на март в ефира на програма Хоризонт. Преди седмица Аглика и Любен ни разказаха за официалното представяне на албума. То беше през февруари в Швейцария, в вилата, построена от Сергей Рахманинов и неговата съпруга Наталия, в която е запазено всичко – предметите и духа на композитора, който те носят. Двамата артисти, които възприемаме като едно цяло, споделиха преживяванията си, свързани и с представянето на албума в реномирани европейски радиа, печатни медии и интернет сайтове, сред които Мюнхенското радио, Люксембургското, радиото Берлин-Бранденбург и редица други. Дискът имаше и номинация за наградата на германската звукозаписна критика. Всичко това в извънредната обстановка, в която светът живее вече няколко месеца. Ще ви предложа още малко от разговора, който проведохме по телефона с Аглика Генова и Любен Димитров. Те прекарват времето си сега в дома си в Германия, а майсторския клас, който трябваше да се проведе в София това лято, ще се състои, но по интернет. Преди това, ето едно тяхно изпълнение – рондо и соната за пиано на 4 ръце в фа мажор от Йохан Кристиан Бах. Прекрасното клавирно дуо Аглика Генова и Любен Димитров
са на телефона в Набис българските музиканти и разговаряме с тях. Говорихме вече за представенията на интегралния компакт диск с музика на Рахманинов, но какво трябваше да се случи в тези близо 3 месеца, в които света буквално беше затворен за концерти? Вие живеете изключително интензивен концертен живот. Какво пропуснахте и какво беше най-свидното, което не успяхте да реализирате като концерти? То пак, за съжаление, не е за радост, пак включва. От една страна, за съжаление, че отпадна, от друга страна, за радост, че съществува все още като покана и пак е свързано с Сергей Васильевич Рахманинов. Именно това, че когато се срещнахме с фондацията Рахманинов вече на живо във Вила Сенар и когато изпълнихме макар и пред тях този малък романс в сол мажор на 4 деца на един роял, на Рахманиновския роял именно, ни беше мигновено отправена поканата за участие в малък, но много елитен фестивал, който да бъде проведен вече с публика, но много избрана публика, твои колеги, журналисти, Таня, представители на телевизия, визии, радиа и така нататък, които да присъстват музикални учени, критици и така нататък и така нататък. На 13 и 14 юни, ако не се лъжа, тази година, трябваше Вила Сенар да се отвори официално и за публика. И трябваше да присъстват също много уважаеми наши колеги от различни камерни ансамбли и солисти. За съжаление, знаем защо тази дата отпадна. Това е единственото нещо като ангажимент, което сме получили и покана, което все още няма конкретна дата, на която ще се проведе по-късно. И това е разбираемо, тъй като хората, които трябва да присъстват, все пак това не е някаква огромна концертна зала, за да може да бъде спазена дистанция. Местата са ограничени, трябва да бъде избрана дата, където да не представлява проблем за здравето на всички тези хора в публиката. Това е единственото, което смея да кажа. Съжаляваме наистина, че не се състоя през юни месец. За всички останали наши вече ангажименти, свързани с Рахманинов или съответно с корено различни програми по света, мога да твърдя, че сме искрено благодарни на Бога, че всичко беше отложено с нови дати, но нищо не сме загубили. Тоест вече имаме конкретните дати, кога ще бъде по-късно проведен съответния концерт. Било в Германия или в Америка или в Китай, просто нашите агенции именно по това работиха и успяха съответните дати да бъдат отложени за 21 година или за края най-рано на 20-та година. Което ни кара да се чувстваме щастливи, защото абсолютно разбираме ситуацията, която е толкова трудна за всички, които работят за класическата музика още повече. Така че трябва да се снабдим с търпение и оптимизъм и мисля, че нещата ще бъдат отново добре с Божията помощ. Преди да продължим разговора си с Аглика Генова и Любен Димитров, ще чуем в тяхно изпълнение част из концерт за две пиана номер 1 в ми бемол мажор от Мендълсон. На дуото партнира Мюнхенският радиооркестър под диригентството на Улф Ширмер.
Аглика и Любен са нашите гости в Набис българските музиканти по Хоризонт. В този период от време, когато нямаше концерти, когато все пак и концертните зали и учебните заведения бяха затворени, вие преподавахте ли Хановърската консерватория или други учебни заведения по света, които искат да контактуват с вас? Постоянно бяхме в контакт с всички наши студенти, независимо къде по света, и бивши студенти, и настоящи студенти. Наложи се, разбира се, специално с студентите ни в Хановърската академия да правим промени в репертуара, който бяхме заедно решили или те бяха съответно предложили, тъй като произведенията за един роял на 4 ръце поради неспазване на дистанцията просто нямаше как да се реализират. Доста от тях всъщност имат изпити с тези програми и поради тази причина, за да има именно дистанция по време на репетициите, а в последствие на уроците, трябваше да се вземе решение цялата програма да бъде на 2 рояла, за да може именно да се спазва разстоянието. А иначе дигитални уроци постоянно, разбира се, провеждаме. Дигитални консултации също така, съвети, разговори, чисто човешки разговори също се провеждат с доста от нашите студенти, включително и с тези, които вече не са ни студенти, също имат постоянно някакви въпроси и така нататък. Тоест постоянен контакт сме с всички тях и по този начин също и получаваме и директна информация от различни краища на света, как обществото там реагира на цялата тази ситуация. Всички са на абсолютно едно ниво, мога да кажа, на разбиране на ситуацията. Изключително шокирани, изненадани, всички са били абсолютно неподготвени за това и никой не е можел да си представи, че такова нещо може въобще да се случи. Така че в този смисъл всички сме хора, нищо човешко не ни е чуждо, както се казва, и просто трябва всички да преминем заедно през това огромно изпитание. Имате планиран майсторски клас онлайн в София. Как ще се случи това? Има, знам, и няколко дни до края на срока, в който приключва подаването на документи. Как планирате да направите всичко? Да, точно така. Това е всъщност ежегодния майсторски клас, който през лятото планираме и провеждаме вече от миналата година, в който го проведохме в Националното музикално училище Любомир Пипков. Бяхме планирали тази година също да бъде там, но след много активни кореспонденции и много активна дискусия с Солина Добрева, директорката на музикалното училище, решихме, че доста рисково ще бъде участниците да дойдат физически в София в този момент, независимо, че в момента училището, слава Богу, вече функционира за учениците, но така или иначе винаги с едно огромно забавене, с изключително много материал, който самите ученици първо трябва на музикалното училище да преодолеят и трудности, които и колегите учители там също имат да преодоляват във връзка с завършване на учебна година, изпити и така нататък. И затова решихме през тази година да проведем майсторския клас, именно летния, дигитално. Поради тази причина сме в момента в процес на опити и на така доста активно проучване на всички възможни дигитални средства за провеждане на майсторските класове. Почти всеки ден най-различни системи ни биват изпращани, за да можем да изберем наистина най-добрата, която да може да ни даде възможност максимално активно и максимално динамично да проведем майсторския клас с всички участници. И поради трудната ситуация на всички семейства, всички деца, студенти и така нататък, бъдещи участници при нас, с коронавирус именно на предвид, многото турбуленции във всяко едно семейство, които настъпиха или ще настъпят, ние размислихме с Любен и решихме 2 седмици малко да разширим рамките на този майсторски клас и в крайна сметка ще се проведе приблизително края на юли и началото на август. За сега смятаме тук от Германия да работим, от нашия дом. Прекрасно функционира до сега дигитално с всички наши студенти или курсанти, с които сме, както Любен спомена, в контакт. Така че не би трябвало да има никакви други бариери за осъществяването или реализирането на този курс. Курс е и за соло пиано, и за клавирно дуо, което е двойна възможност. Доброто обучение на солистите, пианисти, стои в основата на едно клавирно дуо, което би искало в последствие да се реализира като такова, за да може да има всички възможни цветове, багри, възможности и така нататък, всеки един от членовете на клавирното дуо. А също така и когато работим с солисти, на практика ние влагаме опита, самия наш собствен опит на нашето обучение при професор Владимир Крайнев в Хановърската академия преди години, а също и погледа на едни дуо пианисти върху солистичния репертуар.
Да не говорим, че напоследък сме особено щастливи, че много изтъкнати деца, именно млади таланти от цял свят, се обръщат именно солисти. В рамките на тинейджерска възраст, а и по-млади дори от тинейджери. Просто е удоволствие. Ние работим само с много избрани деца, тъй като времето ни е изключително малко за преподаване. В този смисъл, наистина тези деца ги избираме през много ситно сито. И за сега мога да се похваля, че вече е женат и конкурси, първи, втори, трети, без значение награди. Тоест удоволствие ни е от различни националности да бъдем от помощ на тези прекрасни млади таланти. Тук за дуо не може да се говори, тъй като тази възраст е много млада още за клавирно дуо, така че говорим изцяло за солист. Какъв е срока за записване? Срока по принцип е 30 юни, т.е. края на този месец. Вече има много желаещи, така че просто в момента очакваме да достигнем до 30 юни, живот и здраве, и съответно да вземем решение кого ще можем да вземем и съответно кого не. Много ви благодаря за всичко, което разказахте за слушателите на предаването на Бис българските музиканти. Много се радвам на тази наша, макар и онлайн среща, ефирна. И се надявам да ви видим на българска сцена, в зала, в един традиционен, емоционален концерт, какъвто сме преживявали многократно с вас. И едно огромно удоволствие. И за нас също. Просто ние с нетърпение очакваме също да можем да пригръщаме любимите ни приятели, както си ти, и просто да изразим радостта ни от срещата, не тази ужасна дистанция, която просто е умопомрачителна за артисти и хора, които чувстват и живеят дълбоко с емоцията свързани. Идват тези времена. Да се надяваме и да стискаме палци, че са скорошни. Дай Боже. Живи и здрави да сте всички в радиото. Прочутото клавирно дуо Аглика Генова, Люббен Димитров, гости в Набис българските музиканти по Хоризонт. Успехите за тези близо 25 години история на техния състав са многобройни. Награди от международни конкурси и редица други отличия. Сред тях е и приза музикант на 2001 година, присъден им от слушателите на Българското национално радио. И през това време, четвърт век, двамата артисти винаги са работили за разпространението на българския музикален талант и наследство в чужбина. Единият от начините е като изпълняват нашата класическа музика по света и записването на компакт диска с творби от Панчо Ладигеров още в началото на тяхната съвместна кариера. Нека си припомним частичка от този компакт диск – фантастичен валс за 4 ръце от Панчо Ладигеров. Thank you.
Иска ми се да ви припомня, уважаеми слушатели, че благодарение на сътрудничеството си с клавирното дуо Аглика Генова Любен Димитров, Българското национално радио и под конкретно неговият симфоничен оркестър, двукратно получи голямо международно признание. Музикантите и диригента Йордан Камджао бяха удостоени с изключително престижната германска награда Ехо Класик за компакт диска Барток Бабин през 2017 година, а през 2018 бяха номинирани за наградата Опус Класик, наследник на отличията Ехо. Искаме се да ви припомня, уважаеми слушатели, този особено вълнуващ момент на награждаването в новата Елбфилхармония в Хамбург, за който Аглика и Любен си спомниха през 2018 година в интервю за предаването на Бис българските музиканти, представяйки втори албум, записан в партньорство с Българското национално радио, с музика на Карл Черни и Макс Брух. В него се включиха симфоничният оркестър на радиото и оркестър Генезис под диригентството на Йордан Камджалов. Наистина такова нещо за първи път изживяваме. Човек влиза малко към... Ние сме музиканти, класически музиканти. Независимо, че за нас границите са много бледи. Ние слушаме страшно много джаз, обичаме хубава ценна поп-музика. Стремим се да бъдем в ежедневието ни абсолютно преди всичко нормални хора. Наши приятели, близки и семейство казват, включително и вие, че сме били прекалено нормални. Дано такива да останем. Но има неща, които наистина за първи път изживяхме и се докоснахме. Например, че трябваше аз като жена от 3 часа след обед започна церемония и лайф изпълненията в залата, връчването на наградите до 3 сутринта. Това са 12 часа. Избрах си обувки, които да не са толкова високи, като ток. Нямам необходимост. Слава Богу, съм висока жена, но разберете, слушатели, мили и тайна, наистина 12 часа да си с тези обувки. Доста дни след това страдах от болка. Това е напълно физически нормално. С това ми остана първия спомен. Накрая в 3 часа сутринта беше последното интервю за немското списание с телевизионен запис, разбира се, на Крешендо, на вашите прекрасни колеги в Германия. И аз бях, може би, първата жена, която си свали обувките и тръгна в Хамбургската Елбфилхармония, боса по мокета. След мен забелязах колежки, обоиски, кларнетистки, имаше Сабина Марна и така нататък. Те също си свалиха обувките и си казах, еми добре, не само, че имаме световна премиера Виктор Бабин, но аз ще бъда световната премиера днес за сваляне на обувки. Общо взето, много смешни и весели моменти. И изключително напрежение. Страшно много, като се започне от червен килим, тук свързваме малко усещането ни, почувствахме се за момент, макар и краткосрочно или краткотрайно сравнително, като холивудски звезди, едва ли не с този червен килим, който на всичкото отгоре се оказа, че два пъти има такъв. Един път при влизане в залата в Хамбург, един път при излизане, след като е минало награждаването. След това бяхме буквално нападнати в добрия смисъл и положителен на думата от вашите колеги, от радиа и телевизии по цял свят. Дори в едно интервю, ако не се лъжа Любен или аз, смесихме, започнахме да говорим така наречения денглиш, майтапим се, дойч и енглиш. Едновременно, някаква смесица такава мутантна, която между немски и английски беше изключително смешно. Слава Богу, Йордан се овладя и той продължи на немски в този момент. Така че някой от нас тримата се успяваше да спаси положението. Но весело беше и прекрасни бяха всички емоции. Прекрасно беше наистина да се видим с всички тези колеги, с които по принцип се срещаме по различни фестивали, различни в процеса на нормалната работа в класическия бизнес, така ще се изразя. Когато, примерно, един звукозаписен проект завърши, да кажем, на Сабине Майер или на Даниел Хоп и буквално следващия ден ние влезем в студиото, естествено ние разговаряме или се срещаме с него, когато той договаря нещо, последни някакви корекции с колегите от студиото, а ние вече се подготвяме за началото на следващия проект. Това е в рамките именно на работните процеси. А тук в момента се срещаме вече в един празничен, с една празнична настроение такова, което разбира се, не можеше. Всеки един от нас беше в някаква еуфория такава, която не всеки ден се изживява. Няма как и да се изживее, разбира се, защото такива събития, те са единични събития в рамките, да кажем, на една година, естествено се провеждат. Именно това ги прави толкова уникални като усещане. Изключително бяхме щастливи, че България присъства. Тук го подчертавам, защото в многото интервюта в телевизия и радио преди това награждаване на наградите Ехо Класик, така усетихме вълня
някои журналисти, отново казвам, не е критика, просто самата истина, леко напрежение. Сега наистина ли така усещаме нещата? Наистина ли България присъства? Ма как може България да присъства? Естествено. Подчертавам, този компакт диск, който днес представяме в това прекрасно предаване на Карл Черн и Макс Брух, предишния, който именно получи наградата Ехо на Виктор Бабин и Бела Барток, всички те, двата компакт диска, едновременно са копродукция между немския звукозаписен лейбъл CPO и именно Българско национално радио. Това означава, че финанси, договорености, организация се дели на две, на две части. Просто това са официални, разбира се, договори. По този начин нашия немски лейбъл CPO, с който работим повече от 20 години, действа с радиа по целия свят. До сега обикновено копродуценти са били немски радиа в нашия случай, но по същия начин са и BBC, или италианското радио, или Радио Франс в Париж. Тоест, независимо кое радио е, CPO работят на този принцип. И ето, за щастие, успяхме да вдигнем на крака два прекрасни компакт диска, където именно копродуцент за първи път в историята да бъде България и Българското национално радио. Може би това е било и изненадата за доста голяма част от журналистическия свят, защото Българското национално радио като симфонично тяло не е излизало до сега на такова ниво. В такъв компакт дисков проект с такова внимание не е било отделено в такъв смисъл. Може би затова това е било изненадата. Поради тази причина и така. Така че наградата Ехо и за България. Подчертавам, ако някой не е разбрал. Спомен на Аглика Генова и Любен Димитров за наградата Ехо Класик, получена за албума им Барток Бабин. Ние сега ще чуем третата част из концерта за две пиана и оркестър от Макс Брух. Запис от следващия компакт диск на Аглика Генова и Любен Димитров, записан в партньорство с Симфоничния оркестър на Българското национално радио под диригентството отново на Йордан Камджалов. Този албум получи номинация за германската награда Опус Класик.
Завършваме предаването на Бис българските музиканти, днес посветено на прекрасното ни дуо Аглика Генова, Любен Димитров, с още едно изпълнение от компакт диска им Карл Черни, Макс Брух. Финал на концерта е за пиано на 4 ръце от Карл Черни. В този запис на солистите партнира оркестър Генезис под диригентството на Йордан Камджалов. Бъдете здрави и се пазете! Приятни часове с Хоризонт! Пожелаваме ви го Петя Петрова и аз Татьяна Иванова. Thank you.
Хоризонт. Horizonte.